Здравейте! Днес ще отговоря на няколко важни въпроса, които са свързани с избора на ламиниран паркет и водно-подово отопление. Първото, което трябва да знаете, е, че не всеки ламиниран паркет и не всяко SPC е подходящо за водно-подово отопление. Така че, ако желаете такава комбинация, първо попитайте дали този продукт е съвместим с водно-подово отопление. А за да функционира цялата система водно-подово отопление с ламиниран паркет и SPC настилки, е хубаво да знаете тези неща. Преди да положите подовите настилки, е желателно подовото отопление да поработи 2-3 дни, за да може да обезвлажни допълнително самата замазка. Освен това, като втори съвет, който бихме ви подали, трябва да знаете, че подовото отопление не се пуска веднага на желаната температура, а е желателно в рамките на 2-3 дни постепенно да вдигаме градусите. Ако желаем да е на 23 градуса, първия ден го пускаме на 20, втория на 21, чак в третия, четвъртия ден стигаме до желаната температура. Също така, като трети съвет бихме ви дали и това, че когато го спираме, трябва да го спрем по същия начин. Не е рязко да спрем подовото отопление, а в рамките на 2-3 дни постепенно да го спираме. Последният съвет, който ще ви дадем, не на последно място, подовото отопление най-добре работи с мебели на крака. И не забравяйте, че в магазинната мрежа на ForDecor ще получите най-качествената консултация за водно-подово отопление, комбинация с ламиниран паркет и SPC настилки. Освен това, ние ще го доставим, монтираме и ще дадем гаранция за това.